Здравейте! Това е преглед на тесте и пред мен, както виждате, имам Bicycle, специалната версия за 125-та годишнина на марката. Пред мен имам синьото и червеното тесте. Синьото вече е отворено, затова ще го оставя настрани и поставяме вниманието върху червеното за сега. Нищо интересно от целофана, доста е хлабав, ако мога така да се изразя. Почти мога да го хвана. Не е опънат хубаво, но това не е проблем, според мен. Така. И направо да го отворя тестето. Впечатленията ми от тестето не са лоши, дори доста ми харесва, поне от синьото, което видях. Така, ето така изглежда предницата на кутията. Не знам дали се вижда, но цветовете са металически, т.е. боята, която са използвали, отблъсква светлина под такъв метален блясък по химия, който е учил. Металите знаете, че имат метален блясък. И това е само за предницата. Отстрани си е просто червениково кафяво, но отпред доста хубаво блести. Пише Anniversary Edition Bicycle Playing Cards 125 years от 1885 до 2010. Тогава са навършили 125 години. Тук пак виждаме, двете страни са еднакви. Отдолу баркод и трейдмарк. Нещата, които си пишат. Интересното е, че лепенката е специално направена. Отгоре пише Standard Size, Anniversary Face. И направо нека да го отворим. Стига толкова сме говорили по кутията. Гърба представлява и гърба на картите. Може сами да се досетите. Отваряме. Нищо няма интересно тук. Сега самите карти. Оставям настрани за малко. И така. Какво получаваме? Получаваме, мисля, че две карти, които ни разказват историята горе-долу за картите. Интересно е, ако ви се чете. Така, започват вече картите. Нямаме карта с двоен гръб, защото това са класически карти, не са някакви по-специални. И ето ги самите карти. Както виждате, са малко по-странно. Самия шрифт на числата е доста по-тънък. После в близки план ще сложа една карта за сравнение. На всяка карта имаме написано 1885, 2010. Ето тук и тук. Насото пика. Ето малко го видим, после в близкия план. Като представяне на картите доста си добри. Приличат на Bicycle. Твърдост на картите е много добра. Не са меки. Ето така изглеждат и отзад. Доста по-тъмен, кафяво-тъмен цвят. Едно разтиване да направя. Разтиват си се перфектно според мен. Нямам никакви забележки по тестето. Едно ветрило да пробвам. Ето, така горе-долу.
Няма какво да кажа. Общо взето за тестето, това е някакси ми изглежда доста позната, затова не ми идват думи. Просто защото много ми прилича на Bicycle. Ако не е по-хубаво, но не мога да казвам такива силни думи. Затова направо да видим близкия план и после последните думи. Това е близкия план на картите 125 годишнина Bicycle. Виждаме задната част на картите. И това е доста комплексно, доста сложен дизайн. Виждаме бял фон, рамка, син оттенък, син цвят е използван. Виждаме 4 колоездача с старите колелета, които са с голяма гума отпред и малка отзад. И много завъртулки, орнаменти и така нататък. Доста сложен дизайн. Може да си спрете и да го разгледате. Така, сега ще ви покажа и червеното тесте. Как изглежда отзад. Ето така. Абсолютно същото, но с червен цвят. И може да забележите, че е доста по-тъмен от нормалните Bicycle карти. Доста по-винен от червен, дори вече към кафяво бие. И сега да тръпна за картите отпред да ги видим. Ето виждаме единия жокер и другия до него да го сложа направо. Тук пише Best Bauer и пак това старо колело е на жокера. Не пише, няма гаранционен жокер. Може би един от двата е такъв, играе ролята на такъв, но в България едва ли някой ще си изпрати чак до САЩ карта, за да му пратят липсваща. Отдолу имаме 1885 Bicycle Joker и 2010, т.е. така изглеждало преди, така е сега. Ето и Сото пика. US Playing Cards пише. Това мисля, че го видяхме в предишно тесте. Или се лъжа, но мисля, че в някои от тестетата беше точно такава пиката. Дори попитах коя е тази фигура по средата, но забравих на кое тесте беше така. Както и да е. Долу пише Bicycle, 125 годишнина и доста интересен дизайн. Не е нещо особено, но малко по-различно, защото има много неща върху него. Така, сега да ви покажа разликата между шрифта на 125 годишнина и нормална Bicycle карта. Ето, ако не ми вярвате. Виждате как е доста по-мъничък шрифта, доста по-тънък и някакси по-дебел. Самите сърца някакси са сплеснати. И картинките са по-различни, но съвсем леко, едва се забелязва, особено ако си играете бързо с така с тестето, просто ще ви изглежда съвсем нормални, защото те използват общо взето едни и същи цветове, но ако се загледате отблизо, ще видите, че доста се различават, но няма да показвам повече от тези карти. Затова се връщам към последните думи за тестето. Като цяло много хубаво тесте, класически дизайн, аз повече си падам по такива тестета с отзад класически дизайн, не по-странни, черни, цветни и така нататък. Естествено ми харесват и те, защото си колекционирам карти, но повече си падам по класическите карти.
И затова това тесте мисля, че е доста добра придобивка. И сега за края да ви покажа и синьото тесте. Ето така изглежда. Набързо ще го видим. То е абсолютно също, но в син цвят, син гръб. Правите абсолютно същото. Това беше представянето, прегледа на тесте, т.е. по две тестета дори, на синьото и червеното Bicycle 125-та годишнина. Благодаря ви!